нищо не е свършило. Хайде, пак ще повтаряме 4-ти клас. Стелко, щях да бягам, обаче вали. Ти не си шиба на русалка, бе. Не си клео от H2O. Щял да вали. Много притеснен си, че ще вали в гората, нали? Много си притеснен. Обаче 3 часа сутринта пред дискотеката кисни от пререв дъжда. Кисни се реди за баници пред баничарницата. Преди да се прибере да си лази по върнята. Тук в гората кълта го притесня. Тук само нещо много важно искам да добавя. Една бизнес идея. Баничарница пред дискотека е по-доходоносно, отколкото заложна къща пред казино. Аз ви казвам. Ей, Бухто! Нищо не е свършило! Не съм приключил. Сегаш памперса! Обложи обувките! Отиваш в Шибаната гора, в парк, на стадион. Където искаш ходи бяги. Ако искаш слез пред блока преобиколки. Искам 10 км. Ходене, бягане, лазене, ако искаш на лакти с гриби. Работата е да излезеш и да се раздвижиш малко. Защото дискотеките няма да избягат и баничарници няма да затворят. Това е със сигурност, мога ти го гарантирам. Нито ковид, че ги събори тия хора, нито война. Баницата е религия. Като си дебелак и се притесняваш за ставите, няма да бягаш. Няма да бягаш. Ще ходиш. Ма не да направиш 10 стъпки да кажеш: о, аз нещо се схванах. Не, ти не си се схванал, ти се разработваш. Щото ти си се слегнал като 50 годишна комунистическа сграда. Хубаво си се слегнал. И за скапания дъжд, ако го чуя още им път това оправдание. Това е най-тъпото нещо, което съм чувал. В дъждовно време, в сняг, това е най-хубавото време да бягаш. Не ме интересува какво ще кажеш сега. Ако един доктор ми каза, че ще се разболея. Ти вече си се разболял. Разбираш, ти вече си болен. Това е пълен булшит. Разбираш ли? Пълен булшит. Да ми се оправдаваш с метеорологичните условия. Айде, ако има торнадо, може да почиваш. Хубаво. Или градушка е такива парчета. Хубаво, айде. Ама в такова хубаво време да ми кажеш: Силко, не. Затова, дебелако, обуваш обувките и в гората. Спорта е здраве. Айде.